Здравейте всички от Букселен и честита баба Марта на всички. И това е. Все само да си оправя слушалките. Тъй, той беше, нали, там в началото какво става и такива глупости. Продължаваме. Надявам се този път на квестовете да не тичам чак толкова много. Ама ще видим. И да се поне малко по-интересни. Айде, зареди. И сега да, миналия път. Нали, оставих тук те изпълних този квест, само си вдигна тук те на поредния скил на комбат. Не само вим долните, не, в някакъв случай. Абай, ще го... Те съм тръгнал, нямам повече. 7 лева ми е геройчето. Квестовите, ето ги. Его, значи то миналия път, като му натиснали, ама покажих квеста, нали ни го маркира. Аз си мислех, че нещо се бъгнал. Сега видим този квест, какво трябва да правим. Надежда ми се за изроди. Дали има живи, но няма. Ево е тук тема един, на който му е писано да умре. Направо го ланшотнах това. И този. Сега тук те е малко по-бавно, че тук винаги има по 2-3. Ти няма да става за сега. Ево, и сега само стане то. Има още едно, аз го чух. И то направо се завъртя, направо красота, няма какво да кажам. И те нямат пари, горките зомбита. Тук тъй този път ми е много позната, ма не отивам. Чакай малко, ето и миналия път. Май при на она мацка мъжът, сега ще видим. Че нали миналия път спасих. Ма да видим сега. Изкарваме колата. И сега видим какво трябва да вземем. Аз го убива. Ама не е тука. Въпросът е какво трябва да взема. Ще вземи тук те водата. Добре де. Бе ти. Чакай бе, ти миналия път. Ако не се бъркам. Сега видим дали може с колата по някакъв път. Нищо не ще я завя. Аме тук, май тъй като гледам не е много за кола. Ама все пак става 2 пъти по-бързо. Добре, явно няма да стане с колата. Най-добре си тръгвам пеш. Ама що пък? Няма, аз би стои съм тръгнал вече. Тура де, явно сега съм в момента с него, явно съм го апгрейднал, тъй като гледам доста демидж вкарва.
Тъй. Голям съм нинджа. Сега ще го видим доста малко какви работи говори там, какво иска. Ти... Да. Значи... Взимам го тъй. И сега към тези, кои студи съм ги взел. Ево, сега на... Ето е малко по-надлеко, заради няма начин просто да не се кача в колата. И потегляме сега към... Той явно трябва те при другите оцелели, дет бяха там малко по-отгоре, според мен. А той е моята кола от преди малко, която изкарах и ще продължа с нея. И как те ще ми... Сега ще смачкам, бе. Опасно нагли тези зомбита. Вместо ама остави да се поживи още малко, на връщане те да го ударя, той ми упорства. Сега се ударя, да. Та тича право към мен, скъфака, като знае, че ще умре. Те си знаят, да. Видях тук тези сега две зомбита, даже 3. Ама няма да ги убивам сега, ама вече съм съпричастен към тяхната съдба, нали, че и аз... Аз нося сърце, нали, някакво такова, за какво ги убивам, като сега нищо не са направили. И сега вимто и подиграли... да. Дано да ни трябва да правя сега тук тези 20 работи да обикалям. Какво става, пич? То не е при теб, добре, извиняй. Значи той сега... Чул се дали го вземаш, ми е 500 експириенс и малко пари. Айде ще го взема, бе. От мен да мине, бе. Ти... Нищо за сега, добре. Какво трябва да правя тук сега? Значи, какво трябваше да вземам? Ето така. И сега видим какво трябва да правим. Ще мина този квест, ето и ще от този епизод. Да са малко по-късички, нали? Нямам преди да мога на ден да правя по 3-4 епизода на Dead Island. Да стигна малко по-към интересните квестове. Аз имам и към 5-6 епизода на Battlefield. Трябва само да ги кача в YouTube, на Need for Speed, да Run и имам готови към 2-3 епизода. И трябва също и тя да ги кача само в YouTube. Но обаче в момента по-макефи Dead Island. Обаче днеска или утре ще почна да качваме на Battlefield и на Need for Speed да Run. Гледайте с колата колко по-бързо става, не е като някакъв номад да тичам, като луд. Сега няма аз слизам да местя, отзад има зомбита, чувам ги. Но най-вероятно винаги чуват и... Ще да объркам пътя. Добре, бе. Тай, не, ще мина още един квест.
и нещо, не знам какво му покаде да. Добре. Ай, добре, пък ще отиде. Той ми покажа да какво иска сега. И какво? Нямам много пари. Добре, нищо не сващам сега. Какво иска той? Да. Сигурно отгоре. Добре, разбрахме се. Ама не и тук да е. Да, верно. Те какво ще ме... $275 тип за подигравка ли имат? Тъй, тук сега какво трябва да направим? Да прекавам с оня D и 2 му кавам името. Ай сега да видим. Добре. Значи нищо не става, ще вземем. Сега някакъв кой ще ми даш ли или какво? Вземам го той. И сега тук какво става? Не той. Ми дава са 900 experience. Не е много, сега на моят левел ще ми даде доста. Ти ли си, бе? О, сетих се за това квест сега, значи... Тъй. Значи сега тук ако не се бъркам, трябва да отида да има бензостанция. И от тази бензостанция трябва да взема газ. И с тази газ ще запалим тук тия трупове на зомбите или на хората ли са, не видях. Ами ще извърша този квест и той ще от този епизод. Ама ако иска зави. Няма че се сърдя ако завижу, бе. Тук тъй дано да не е... Имаше един квест, пак тъй трябваше да по едни бензостанции, но обаче стои пак. Трябва да отида до друга. Много дълъг, дано да не е... Оп. Ей, тази кола няма да поместя, аз съм... Хиперлуд. 400 пъти я мина по край, тук пак няма да поместя. Ей... Чупи го. Ох! Не знам, тук те не съм пробвал дали колите може да се чупат, имам предвид тотално, нали, да смеля. Ама не мисля да пробвам, нали, ако се ударя някой път... Ако се ударя някой път по-красиво да гръбне и да цъфне, димек мой. Тук те си някой ми вика тука. Добре бе, чува, видях бе, отваряй се. Ще ме отвориш ли? Добре. Помести се, брат. Май 2 тури или 4 или колко трябваше. И трябваше да има вътре сега едни изроди към 2-3 зомбита. Но обаче трябваше май да падна тук те отгоре. Добре. Не, от тук в този квест имаше някакви тук те уловки. Имам предвид. Трябваше да се кача от някъде и да падна. За малко. Знам, не от тук просто, ама... Сега ще видя как се зад нещата. Сещам се, че и преди тук те се чурих. Но имаше някакви финтове тук те. Чайте, че може да умре направо. Тук всяко трябва да взема.
изклоня му. Добре, бе, какво нария само да влезеш да пръсна с бойла, нария. Какво нариеш, аз като не съм при теб сега... енергийна напитка си взема за 5 кинта. Или пак цент. Не, долара. Видим какво става тук. Той там не е ли храна? Да. Вземем сега всичко. Сега ще го туря в колата. То наглед. Някакви пари нямаше, лош. Тук е празно, видим дали мога да го напълня. Добре, бе, как да влеза, бе, то мина до главата, бе, добре, че съм на слушалки, че... Добре. Я пробвам с колата влеза вътре, ама... не беше те, бе, сещам се, че в то... ти отди са зи, бе. По-полека, бе, по-полека, бе. Аз съм дошъл с Доброви. Те е малко тъпо сега на толкова, зациклих малко. Той ще го туря сега в колата, може да не ми трябва. Те сега го тук. Много интересно е, много интересно е. Омага, бе! Нали от денят исках фото, бе! Аз какво ви рекох, че трябваше да скоча сега тук те. Сега като падна. Май боля. Да, бе, боли. Аз ще вдигна ляво. Когато го убия. Сега да няма издебни. Тей. Чакай, сега ще до. Големи скъпчи, бе. 5 долара е. Тук те за... Като вдигате ляво, кръвта ви става по-голяма, нали? И сега то умира. Какво викаш толкова, свърших ти работа. И сега тук те... Не видим какви финтови трябваше да правя. Чакай малко, чакай. Ще отворим. Ма той май още е жива. Да. Добре. И сега май трябваше да взимам газ. Вие сте празни, бе. Сега трябваше да ги пълня. Сетих, слагам ги до бензиновата колонка. И ги пълня, ама не искам да ме притеснявате сега. Ама сега не мога да тичам, той е тъпото. Тия май 2 или колко трябва, го вижте сега, слагам го тук тъй, натискате F. Какво става? И сега задържите F и тя се пълне. Добре, де се домъкнахте толкова годове, до преди малко ни един няма... Той подиграва ли се? Няма го мъкна на ръка.
Сега ви май ще взема още едно за сигурност, ама то май само едно ми стига. Ама се подсигурява, не да трябва пак да се връщам, нали? Не, сега ще взема още... Ще напълня по-точно още една туба. Да, ама то не моите че ми стигат. Качвам се в колата и сега ще ги изгазя всичките гадни оттрепки. Тъй, значи сега тук те първо като запали, трябва първо натиснете посоката и стои. Че иначе не ще я завия, аз отде се чуих какво става. Ай, лати ми сега, гадове. И той и другото дет съм го взел, мисля май, че е за ония пич отгоре, де искаше да му намеря някаква храна. Ама не съм сигурен, нали. Пред маси го взех, те да си я с мен. Уф. Ево. И сега ще ги запаля и ще горят като факли. Ето го, брат. Идвам. Само ще изгледаме как горят. Ето и ще от този епизод. Искам да ги изгориш. Ето, гледайте сега малко се насладите как горят. Това сега ревето явно са някакви негови приятели или нещо подобно. Не мога да ви кажа аз. Те много кратко, само какво ще ме яде. Ти какво ми даде? 900 experience, само туилева. Сега само видим какво ще иска тука. Той ще от този епизод. Той май пак стана дълъг. Не съм засичал, пък аз по принцип не засичавам. Дали съм го... Да, готов е. Ами да, его. Няма да вземам толкова сега, в следващия епизод ще го взема. Ама не дей ми кажа, чакам. Значи той беше всичко този епизод, надявам се да ви е харесало. И след малко ще направя още един-два. Само малко подсъкам нещо друго. Това от мен сега.